Земеделците от селата Долно село, Преколница и Ръсово подаваха жалба срещу собственик на 20 коне, които в продължение на месеци унищожават градините и посевите им. Проблемът с тези коне е от миналата година. Според земеделските производители, тези коне са на Венцислав Иванов. Тук хората имаха градини и очакваха да получат продукция, обаче тия безпризорни животни направо съсипяха всичко тук. Сгазиха, изпоядаха и така. И 100 човек няма прави. Аз съм се опитал 3-4 пъти да говоря с него по най-човешки начин. Нали? Така гледа какви работи стават ти, ако си, как се реагираш. Е, да, прав си, ми като съм прав. Вземи си пастир. Аз имам и какъв е пастир, от стоп до стоп един сезал. Това му е пастир, електропастир. Ами с тези коне са безстопанствени. Есента ми изедаха градината, ето отдолу. Боб, домати, всичко. И накрая беше събрал от Боба притките. И ги беше изчезнали от тук, нема ги. Да, но си личи какво е направено. Безстопанствена работа, нощно време. Дойдат през дъна, дойдат, не съм мой после. Викат дите, така е, последно. Подписката е подкрепена и от кметския наместник Лозан Тасков. Тук при мене дойдоха хората зърнопроизводители и ми се оплакаха, че лицето Венцислав Стоянов прави нарушение на посевите им, като безстопанствено пуска конете по житата. Преди време, даже снега, когато беше, конете беха свободно се движиха от Тръсово до Долно село и ходеха по житата. Даже на един имаше засадени овощни дървета, ябълки и всичко отгоре, върховете си им, всичко изядено. Обеждах се до кварталния, който отговаря за района. Той ме препрати вече към агенцията по храните. Оттат те, даже това си е ваша работа на кметовите и на кметските наместници, не ни занимавайте по този въпрос. Самият Венцислав Иванов не беше открит за коментар. Роднините му също не знаеха къде е. Аз не знам, Наташи. Там не знам какво е и колко добитък. Аз не съм ходила от 3 години натам. Тук ходят на всякъде животни и не могат да се отбраним. И сега само Венция. Само него търсят. Ама не са само неговите животни от тия ниви. Ще не ги намерите другите? Казват, че са само неговите животни. А, казват, ама дали е верно? Ей, тук ги нивите сгазиха и ги унищожиха. И аз ходата им ги изкарвам на някои други, ама сега ги покриха, са разбрали. Сред стъпканите посеви има и такива със жито. Унищожени са и дръвчета, както и зеленчукови градини. На собственика е дано предписание от община Кюстендил за това да си прибере конете.